Здравейте! Това видео е за Viral.bg. В него ще разберете топ 4 на артистите с най-много печалби на MTV и EMA. Кои са спечели най-много награди, ще разберете след малко. Нека започваме! Четвърта позиция е групата Linkin Park с цели 10 награди. Трета позиция е One Direction с цели 11 награди. Втора позиция е Justin Bieber с 12 награди. И първа позиция е Eminem с цели 14 награди. Той даже печели и наградата Глобална икона, която е доста огромна награда. Рядко я връчват MTV и затова е доста огромна. Тази година наградите се очаква да са на 25 октомври в Италия, Милан. Наградите за първи път се провеждат 1994 година. От тогава минават много години. Тази класация може да се пренареди следващата година да изглежда по друг начин, но за момента е валидна. Благодарим ви за гледането. Харесайте клипа, коментирайте, пишете кой искате да спечели на MTV и EMA. Очаквате ли? Това беше за Viral.bg. Абонирайте се за канала. Благодарим ви.